Министерският съвет утвърди Националната здравна карта на Република България. Това е един наистина стратегически и много важен документ за системата, тъй като е свързан пряко с договорите, които сключва Националната здравноосигурителна каса с изпълнителите на медицинска помощ. Вие знаете, че по закон Националната здравноосигурителна каса, за да подпише договор с изпълнители на медицинска помощ, трябва да има на лице кумулативно две неща. Първото нещо е наредбата, която правителството преди няколко седмици прие за реда и критериите, на базата на които се определят лечебните заведения за болнична помощ, с които Националната здравноосигурителна каса може да сключи договор. И второто, разбира се, е Националната здравна карта. Това е по закон, по действащ закон, и ние сме длъжни да го изпълним. Много се коментираше през последния месец за философията на Националната здравна карта, че тя не отговаря на потребностите, имаше и по-тежки изрази, че е сбъркана като философия и така нататък. Искам да ви кажа, че наистина ние също имаме определени претенции към съдържанието и принципите на Националната здравна карта, но в крайна сметка работим по действащо законодателство и на базата на него сме разработили тази здравна карта. Веднага искам да ви кажа, че новия здравноосигурителен модел, който разработвам и който ще бъде готов най-късно до един месец, един от елементите, който ще бъде развит, доразвит и усъвършенстван, това ще бъде принципите, структурата и съдържанието на Националната здравна карта. Така или иначе обаче, ние в момента може да работим съгласно действащото законодателство. Националната здравна карта представлява един инструмент за формиране на здравната политика в страната, която има една единствена цел – да защити интересите на българските граждани и на българските пациенти. Проведохме много разговори, получихме много становища през този последен месец. Оставаме с впечатлението, че не се познава основната цел и съдържанието на Националната здравна карта. Вие знаете, че тя посочва настоящото състояние на здравната система, на здравната структура и потребностите от съответни медицински дейности и, разбира се, свързания с тях капацитет, който трябва да изградат съответните лечебни заведения за болнична помощ, за да могат да осъществяват тези медицински дейности на различни нива – на областно ниво, на регионално ниво и на национално ниво. Веднага искам да кажа, че Националната здравна карта нито открива легла, нито закрива легла. И другата теза, която върви сред някои критици на Националната здравна карта, е, че ние на базата на тази Национална здравна карта ще финансираме лечебните заведения за болнична помощ. Това не е вярно. Истината е, че ние финансираме на базата на извършена дейност по цени, договорени с Националния рамков договор. Какво очакваме от Националната здравна карта на Република България? Това е, нашето очакване са свързани с осигуряване на условия за достъпна, своевременна и ефективна, качествена здравна помощ за българските граждани, разбира се, при ефективно използване на публичния ресурс, с който разполага Националната здравноосигурителна каса. Така е направена Националната здравна каса, че в рамките на бюджета на Националната здравна карта, че в рамките на бюджета на Националната здравноосигурителна каса да се осигури равностоен достъп на всички български граждани до здравеопазване и до необходимите медицински дейности.